В момента ви опаковат багажа. Гримове, гребенчета, четки за зъби, четки за коса, кремчета, червилца, сапунчета, огледалца. Всичко. Всичко в куфара. Аз няма да издържа, психически отказвам се. Не мога. Мони бомбони? Няма да издържа, шеф, няма да стане. Не съм дошла да мизерствам, дошла съм да се уча да готвя. Няма как да издържа. Невъзможно. Кое ще ти липсва най-много? Всичко. Няма как да издържа. Никога не съм живяла така и няма да мога. Я погледни някой мрънка ли като тебе? Не знам, не ме интересува. Аз не мога да издържа на тези обстоятелства. Не мога да повярвам, че Мони прави тия фасони пред шеф. Мони, поръсни малко. Верно ли си така кифла? Да, шеф. И не можеш без грим. Не мога, шеф. Ще проверим. Червени! Да, шеф. Накрива баница и печката й пречи. Кръжокът приключи. След 10 секунди искам да имам първият номиниран. Всички пак дигат ремени. Пак не знаят кой да се номинира. Аз смятам, че съм се справила. И аз така. Смятам, че съм се справила, защото не спрях да точа. Всеки вика, аз съм се справил. Аз смятам, че съм се справила най-зле и искам да си тръгвам. Не, напротив. Не може да се номинираме сама себе си. Трябва да номинираш някой. Номинирайте ме, моля ви. Няма да Значи, моля ви. Мона. Не искам, моля ви, номинирайте ме.